Казвам здравейте на всички мои клиенти, приятели, последователи, на хората, които страдате от паник атаки и тревожност. Много от вас изпитват силно притеснение от това, че вдигат кръвно налягане по време на криза и наистина се притесняват, че това може да е живото застрашаващо за тях. Затова правя това видео, за да ви кажа, че при паник атака и при силна тревожност, дори и при стрес, при напрежение, кръвното се вдига, но това вдигане на кръвното не е свързано с проблем в сърдечно-съдовата система. То е временно и то е симптом на самата силна тревожност, на самата паник атака, на това, че влизате в режим бий се или бягай и настъпват съответните физически, физиологически промени в тялото. И другото, което искам така да ви успокоя, е, че при тревожност, паник атак и стрес, кръвното налягане се вдига максимум до 160-170, което не бива да ви притеснява, защото след като започне да ви отпуска, да се успокоявате и самото кръвно налягане от само себе си ще спадне. И другото важно е, че това повишаване на кръвното налягане по време на кризи, свързани с паника, тревожност, стрес, напрежение, те не водят до хронично повишаване на кръвното. Така че, когато имате такъв симптом, просто го оставете да премине. Не се паникьосвайте още повече, защото това само може да ви навреди. Надявам се това видео да е било полезно за вас. За повече въпроси, повече неща, които искате да научите от мен, можете да ми пишете на лично съобщение и да си комуникираме по начин, който намерим за най-удачен. Хубав ден на всички! Аз съм Екатерина Ангелова и съм холистичен терапевт, работещ най-вече с хора с паник атаки, тревожности, стрес, напрежение и въобще състояния, които не пожелавам на никой, особено в дългосрочен план. Чао! Хубав ден!